Здравейте, вие сте с рубриката Healthy Trend. Аз съм Златина Иванова. Здравейте, от мен е Лица Стойчева. Тази седмица в Healthy Trend отново ще ви запознаем с най-модерните неща. Наш специален гост е Цветомира Савова от Lotex Silitol. Здравейте. Марка, здравейте. Много ни е приятно, че сте тук. Здравейте. И аз благодаря за поканата. Това е бранд, който вече покори пазарите в Китай и Япония. Доста сериозна заявка, а вече и в България. Да. Много държим да разберем къде се крие магията да съществуват изделия, които в същото време да са здравословни, да са сладки, да не предизвикват кариес и така дори да влияят добре на здравословното състояние. Истината е, че тези продукти са разработени в южнокорейската корпорация Lotte. Това е една от най-голямата корпорация в Азия. И те имат мисия да се грижат за здравето на хората и да правят достъпни и здравословни продукти. Истината е, че е голямо удоволствие да ядеш бомбон или да дъвчеш дъвка. Абсолютен еквивалент като вкус на захарта и максилитола, държа да отбележа. И е абсолютна магия това, което се случва, когато консумираш тези дъвки и бомбони, защото те са съвсем, съвсем сериозно казвам, абсолютно здравословни. Още в началото споменахте ксилитол. Това е и продуктът, който е изписан върху дъвките и бомбоните. Каква е тайната при него, че хем ядем наистина сладък продукт, но пък не напълняваме, не е вреден за зъбите? Аз много се изненадах от тези брезови дръвчета в абсолютен синхрон с темата. Нашия ксилитол е извлечен от кората на финландска бреза и по принцип не повишава кръвната захар. Ксилитол се извлича и от кочана на царевицата, но този ксилитол повишава кръвната захар. Нашия не го прави. Освен това прави алкална средата в устната кухина и това не позволява бактерии да се развиват, които в последствие не позволяват появата на кариеси. И това, което исках да кажа, че това е единственият продукт в света с основна съставка ксилитол, който е извлечен от финландска бреза. Ето, Слати, видя ли, че нашите бразички в студиото отново са в тренда? Тематични. Абсолютно. И скоро научих, защото се занимавам с келтска митология като хоби. Вие имате наистина много интересни хобита и продукта. Да. Древните келти са използвали брезата и сок от брезовите листа за детоксикация и пречистване на организма. А са горели кората от бреза, за да си пречистват и прекадяват дима. Така че също брезата си действа и ксилитол от финландска бреза на чисто холистично въздействие има за пречистване. Мисля, тя брезата само като я гледаме в студиото и ни успокоява, така че потвърждаваме вашите думи. А за какви хора са подходящи продуктите? Така като ви слушам, мисля, че абсолютно всеки може да влезе в таргета и да ползва продуктите ви, но все пак има ли хора, за които са по-подходящи? Разбрахме, че съдържат така екстракти от мастикс, които са топ продукт за парадонтозата, ако не се лъжа. Точно така. Мастикса е едно дърво, което живее на едно единствено място в света и това е гръцкия остров Хилс. И има наистина това вълшебно влияние да подобрява хора, които имат проблеми с парадонтоза. А самия ксилитол като съставка е много подходящ да се консумира от бременни жени. И е много хубаво бременните дами да дъвчат нашите дъвки и да хапват нашите бомбони, защото е доказано, че в 80% от случаите при консумация на ксилитол по време на бременност, после децата, бебето, плода много трудно развива кария си. Колко интересна информация. Да. Вие сте ни донесли богата палитра от вкусовете, но все пак има ли някой, който да е най-любим или може би различните хора имат различни предпочитания? Ами, интересното е, че стандартно за нашите ширини най-предпочитани са ментовите вкусове. Аз веднага хванах ябълка и мента, разбира се. Да, ябълка и мента. Аз цветните се загледах. Да, лично моите най-любими са тези Pink Mint с вкусна череша и тези, които са с гранули ксилитол, с много най-високо съдържание на ксилитол и с aloe vera. Това са моите най-любими като вкус. Но най-много се консумират Ice Mint, т.е. този вкус. И
ябълката. Да, който може би е най-освежаващо. Да. Виждаме богат набор от различни вкусове на дъвки, но знам, че вие предлагате и различни продукти. Ще ни запознаете ли по-детайлно какви са те? Да. Освен дъвките, имаме един уникален фаворит. Това са бомбоните, отново с основна съставка ксилитол. Абсолютно веган продукт. Донесли, да. Да. Нека да вземем някои. Да, те са много интересни, между другото. Всеки един бомбон е опакован в индивидуална опаковка. Вие взехте мой любим вкус. Той е разработен, между другото, единствено и само за нашия пазар, защото в Южна Корея и в Азия сливата и прасковата не са широко разпространени като вкус за консумация, нито като плодове. Но при нас се обичат много, да. И са изключително вкусни и освежаващи. Категорично могат да ги ядат деца, подходящи са отново и за бременни, и за хора, които обичат сладко. Но скоро ми се случи една позната детенцето е с наднормено тегло, тя е тинейджърка и много обича сладки бомбони да си похапва. Кой не обича? Да, и сега е влюбена в нашите, които на практика и помагат, за да си поддържа наднорменото тегло да ходи надолу. Това е страхотно. Много ми харесва, че са опаковани по-отделно, защото са прекрасни за слагане в чантичка, в джобче, винаги да са с нас. Да. Разкажете ни къде можем да намерим всичките тези дъвки, бомбони, тези прекрасни продукти? Дъвките и бомбоните са навсякъде в петролния канал, т.е. за всички бензиностанции може да ги намерите. Освен това в големите хипермаркети ги има, има ги в малки квартални магазини и имат... Исках да ви разкажа, че имаме един проект. Той е за така наречените дъвкомати. Такова нещо в България няма. За първи път чувам за такова нещо, да. Да. Страхотно звучи. Тоест, това са автомати, от които всъщност ти ръчно можеш да си... С монети, да. Точно така, да си купиш дъвки и бомбони. Това предстои да се случи. Много са интересни. Така че ще ги има и в дъвкомати, в спортни зали, в училища, така на места, където има повече човекопоток. Нямаме търпение тези дъвкомати да станат реално, защото съм убедена, че тогава те ще се превърнат в поредният хелти тренд. Точно така. Точно така, да. Много ви благодаря за това гостуване. Това беше всичко и от нас за тази седмица. Пожелаваме ви един прекрасен уикенд.